Ла минор. Сърцето си наричам те, живота ми обичам те, за тебе плача, за тебе радвам се. Уважаеми гости, едни аплодисменти, аплодисменти за Гошко и за Пожарна! Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се мъча, заради една любов, да припадам, да умирам от болка. Така, също така поздрава се връща от Пожарна, като поздравява своя съпруг и баща, най-добрия баща. За Гошко специално. Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се мъча, заради една любов, да припадам, да умирам от болка, аз да се извивам. Очи за мене нямаш вече, толкова жестока си. И от Пожарна специално за нейния съпруг, за Гошо. И казва за своите деца, нека да са живи и здрави и много, много щастливи. Амин, дай Боже. Последен дъх поемам си, със сърцето ми, последна песен, за тебе пея аз, обичам те, любов моя. Кой след ще те обича както аз, кой след ще те желае както аз, кой след мен ще те обича както аз, който теб ще бъде на този свят. Камерата. Сега, колеги. Кой след мен ще те обича както аз, кой след мен ще те желае както аз, кой след мен ще те обича както аз, който теб ще бъде на този свят. Искаш аз да ти се моля, на колене да ти пада, по земята да се мъча, заради една любов, да припадам, да умирам от болка. Добре, очи за мене нямаш вече, толкова жестока си. Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се мъча, заради една любов, да припадам, да умирам от болка, аз да се извивам. Очи за мене нямаш вече, толкова жестока си. Ти си моята мечта, моята любов, ти си вятъра и моята топлина. Искам моите мечти вечно да си ти. Пожарна, специално за тебе. Айде, ламинам.
Tu sia bocca blipe, o barba lipe, tu sia viva no e motta tipe, magala che concede, pale mette sova, oggi mi dedica, kai bette mera, bella jalina, ti si moja ta mesta, moja ta ljubav, ti si vjatara i mojta toplina. Iskam mojte večno da si ti, znajaš te dojdiš ti i šte si dober. Požarno, sjaka doš, ide! Ajde, pa 10 minut. La, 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 la. Ženata na moja život, blagodare sam na Bog, že ti si moja ta duša, moja jedinstvena. Koliko mnogo te običam razmiri. Da li znaš Sičko si mi ti, da li znaš za tebe da ime boli. Koliko mnogo te običam razmiri. Života si mi ti, za vinegi ostavaš samo ti. To me gada, così apocalipse, così hanno barba lipe, lo che posano camera, oggi voto me gada, da li znaš Sičko si mi ti, da li znaš za tebe da ime boli, koliko mnogo te običam razmeri. Da li znaš Sičko si mi ti, da li znaš za tebe da ime boli, koliko mnogo te običam. Života si mi ti. Ajde, ta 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 ta. Oh. Fala tu te sa bilo pira. Tu che caliente, che già ne scamera. Samo tot me manca. Ja ver giuminama. Oh, ta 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 ta. Oh, zaklevam se, sekunda ne moja milo bez te.
Заклевам се, секунда не мога заедно без теб. Едно сърце имам и го давам на теб заедно, на теб си не мълча. Къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Така, Пепи, ако обичаш, заповядай тук при нас. И баба Ванка да заповяда. Дядо Илянчо. Да заповяда. А той има работа има. Силва и Илянчо да заповядат. Заклевам се, секунда заедно не мога без теб. Темерам, едно сърце имам и го давам на заедно, на заедно. Кръстика! Стига, бе! Души! Моко кръстика! Шормарга! Стачо Ник строй! А това е от Пепи много специален поздрав за кръстника. Давид, заповядай. И за кръстялничката специално. За Марсело, за Пепи, моите кръстялници, да са живи и здрави. Айде. И за Данчо специално. За неговата съпруга. Нека да са живи и здрави. Сол.
специална покана. Намали. Така, една специална покана. Ако обичам официалните кръстници да заповядат тук при нас. Поздрава също и за Митко. Да е жив и здрав. Ако обичат да заповядат тук при нас на дансинга. Айде, гава! За Момчил Бонев! Айде! Той сонаве! За Давид Петов специално. Най-любимия му брат. Тука лава, топи лава, ровние. Те шокари шавеца. Адела, шорела, парелови, ядела. Соло, специално от Гошко, за неговата майка, за неговия баща, за неговите други родители, за бате Борката, и баба Ванка, като казва, че много ги обича. Нека да са живи и здрави. Чорманка. А черовие Чорманка. За цялата компания! Намали малко, намали. Силва и Лянчо казват така. Извиняват се на цялата аудитория. Обаче те имат да си наваксат, защото 3 години не са били на вашите тържества. Първия поздрав поздравяват кръстниците, нейната сестричка, нейната майка, нейния баща. За нейната майка най-вече като казва, че тя е желязната лейди. За Боби, за Марсело, за Пепи. Давай я, Санчо! Айде!
за най-страхотните булки на Петърч. Да продължава. Чакай. На първо място за ледената кралица Евгения. На второ място пожарната за Мариана, за Олга, за Кула, Румяна. Още има ли? Тя беше? За Марта, тя е желязната ли? За Изаура. Давай, Асанчо. Последно място иска да поздрави своето семейство. За Илянчо много специални поздрави. Оригинално, лично, категорично, с много любов. Всичко най-хубаво. Целият оркестър при Илянчо! Хей! Окей! Давай! Само за него!
Сега, Санчо, няма ли да ставаме, да си ходиме? Айде, напускайте заведението, това не е сватба. 650 лева овертайм. О, благодарим. Ще плащате ли 650 овертайм? Халяна си, Тутуманос. Айде, жастар. Чакай.